Спала ли си някакъв с жена? Да, спала съм. И как е? Не, като с мъж. Имах бившо гадже, хвана го на клуб с друг мъж. На всичкото отгоре той беше пасивен. Всеки мъж някой през живота си е мерил на работа. Аз съм си е мерил. Ако искаш, мога да кажа. Чакай сега, колко са 22 см? Здравейте, YouTube приятелчета. Малко съм развълнуван като ученичка. Искам да ви кажа, че днес гостенка ни е най-желаната жена в България. Наистина е топа на топа, най-актуалната, най-желаната Ивка Бейби. Направо. Крис, говориш абсолютно, абсолютно глупости на зрено. Значи, искам да ти кажа, че толкова срано да съм тук до теб. Въпреки, че ти беше при мен, сега съм при тебе. В твоя среда съм ми е малко некомфортно. В моя среда ли? Тя гледа какво тяло загрях тук, избаца и какви хубави бамбини и такива работи. Да, това не е от тренировки. Е, не, ама ти пак си... Твоите са от тренировки. И моите не е. Кажи сега, какво ще правим? Не само момчета, където гледат нашия YouTube канал, ми и момичета им интересно. Първо как се поддържа, защото ти правиш хиляда неща, аз не знам откъде почна. Водеща на игри на волята на... На официалния подкаст, да. Твоя подкаст, дискотеки, най-яката. Плаза, естествено. Да. Знаеш къде сме. В смисъл, супер много си дейна и наистина искам да кажа, че и мен си ме мотивира, защото страшно много неща правиш. Ама и как се поддържа сега, това е интересно. Със сигурност ти много добре знаеш, че храната е изключително важна. Много вода, много лимон, постоянно пия витамини. С нашия начин на живот, с динамичен начин на живот, много трудно ми остава време да си готвя. Затова прибягвам до някакви алтернативни кухни, където са по-здравословни и съответно гледам си калориите. А ядат ли са бокуци? Аз постоянно ми се постоянно ми се яде бокуци, но си позволявам само в неделя да си хапам, какво си искам. Верно. Да, и то ми се яде пълно хранене и си хапам нещо сладко. През деня гледам и да не се ограничавам чак толкова много. Сега ако ми се яде нещо сладко, си хапам. И много готина и каква допара и направо избара. Аз имам малко прес. Никак да нямаш. Имаш много даже. Да, поделих ти на теб, ще го кажа и на твоите бъдещи абонати. За хората, които не са се абонирали, време е да се абонирате. Сега е момента. А, така. Не съм влизала в зала от 3 седмици и ходя да тичам. Но ето, днес заради тебе ще вляза в зала. Не съм влизала отдавна. Много обичам. Фитнесът ми е начин да ми почине малко мозъка, защото знаеш, че през деня като правиш много работи. Да. И трябва задължително да отпуснеш. Кажи сега какъв тип мъже харесваш? Мисъл, по-напомпени или примерно по-слабички? Не, харесвам си големи мъже, такива. Едри са, няма какво да лъжа. Харесвам оформени мъже, не харесвам преса. Сега да няма, нали, коремче, но чак такива нарязани. Да, ти сега май... Сега съм си добре. Сега си перфектен. Сега май нямаш много преса. Имам, ама не е толкова... Не. Знаеш ли значи, защо не харесвам? Не харесвам мъже с преса? Защото те са ми постоянно гладни, бе, Крис. Постоянно гладнички съм. Аз не мога три приказки да им кажа на криво, защото те вече са изкривени. Също така не ми се прави много секси, такива неща. Отличен опит го знам. Да. Аз когато съм бил най-изцепен, нито ми се прави секс, нито ми се ходи по дискотеки. Хубаво е да има малко повече. Да има къде да фаниш. Аз между другото обичам и големи дупите и такива работи. Значи аз се вписвам в категорията. Вписваш ми се в категорията, перфектно. Е, супер, супер. Давай да ни покажеш какво ще правим сега. Давай. И не забравяйте, приятелчета, ако искате да сте атракцията на залата, above the rest, с моя код CRIS10, може да получите отстъпка. Наистина дрехите са брутални, супер удобни, нито те изпотяват, нито нищо, държат по-хладно. И между другото, в сайта на above the rest може да намерите тениски, потници, къси гащи, анцузи. И за дамите, сега няма ги пренебрегвам, има клинчета за дамите. Абе, какво са сети, наскоро изкараха една нова есена колекция. Нещата наистина са брутални, така че нападайте. Above the rest, най-яката марка, промокода ви е ясен. Ние тренираме в супер време. Час, пике. Аз исках да ме видят с тебе. Айде, не се прави. Наистина страшно много хора има, ама нищо ти ще ни кажеш откъде какво. Така, започваме с кардио, малко да загреем. Ти сега като един спортист би било глупаво да ти обясням. Разбира се, малко. Ама има хора, които не знаят и интересно. Какво е мъже? Сега аз ще се опитам да се концентрирам в тебе, ама то толкова. Та ли е срам аз да се концентрирам или по другите? Еми концентрирай се, айде, ако не те е срам. Със сигурност има по-яки, от мен има по-черни надали. Изкарам ли оня лилавия? Край. Лилаво ли? Еми, то като съм такъв черен, какво да е? Супер сега. Качваме се на пътеката. Задължително 5 минутки да, преди сама тренировка. Ти обичаш ли да правиш кардио преди тренировка? Абе, да ти кажа преди не, ама след. Обаче е момичета веднага взеха да назяпат. Еми, нека да не зяпат. Здравейте! Обаче тая русичката не е лоша. А не те ли е срам да си с жена някъде и да кажеш тая русичка? На тебе не те ли е срам? Аз веднага се застигнах, като ми каза. А ние между другото някаква двойка веднага. Ние като двойка веднага. Да, не те ли е срам? Той не те ли е срам да погледнеш? Еми, не те ли е срам? Аз съм ревнива. И аз съм много ревнива. Направо, знаеш, че никога не съм обичала да си ходя с гаджетата на фитнес, защото никога концентрацията ми не е в тренировката, а в това той къде гледа, защо гледа. Чай сега, ама ние в твоя подкаст, като се говорихме, ти кажа, че пък не мога да си само с един човек.
За момента, да. Ние сме гаджета с тебе и ти не можеш да си само с мен, пък в същото време ще се дразниш, че гледам други жени. Чакай сега, аз 7 години съм била във връзка с някой. По време на моята връзка никога не съм била да си хойкам. Но сега, след като съм без връзка, направо... Нападай ти я. Те ти я нападат, де. И аз съм без връзка, между другото, така че... Айде, стига си се хвалим. Няма да не сме дошли да се хвалим. Да, така. Правя 5 минутки тук. В принцип, винаги съм обичала да правя кардио преди самата тренировка. Мисля, че жените правят голяма грешка да правят супер много кардио, а да направят малко по-силови тренировки. Та ще наизненадаш тук с тия... А, не, силови аз не правя. Аз обичам да се раздвижам. Моите тренировки са по-скоро колкото за тонус, а не чак за някакви сериозни. Ама и при нея Господ дал, тя има хубав ген, има малка талия, хубаво дупен си, хубава и крачета има. Ми крачета сами не са хубави. И как да не са прави хубави крака и мъж? Това, че се прави, означава, че са хубави. Ами да. Знаеш колко е трудно да имаш прави крака? И аз съм с прави крака, между другото. Гръцка пропорция. Това е гръцки бог. Слезнал от Олимп, тук нещо. Ти обичаш да тренираш половинката. За мен да ти кажа, между другото, няма никакво значение. Обаче по-скоро и аз харесвам да съм сам, защото това е времето, където мога да се разпускам. Слагам слушалки, пускам си чалга. И аз това ще да питам на какво тренираш. Аз тренирам на Джастин Бибър. На чалга не мога, защото ми се допива веднага. И съответно, ако пия БЦА, ще трябва да сложа водка в БЦА, защото кажи ми как да тичам на Галена. Между другото, аз знам, че Галена ти е любимка. Галена и Преслава. Кантарни са, така ли? Еми, с едната бих спала, с другата не. Чай, спала ли си някакво с жена? Да, спала съм. И как е? Ми, не като с мъж. Предпочитам с мъж. Ти си единствената жена, която чувам, че предпочита мъжа пред жената, защото колко жени съм питал, всички ми казват, о, ма те, то като при мъжете знаеш къде да пипнеш, пък такова. Ами, виж какво аз си обичам мъжете, за мен е тестостерон, а си е тестостерон. Е, браво, Ивка. Но пък сега като видя хубава жена, винаги казвам, че е хубава жена. Ама приисквали са? Не. Не, просто експериментирах, нали знаеш, че всеки... А, ти само един път си пробва. Да, всеки експериментира в някакъв момент от живота си. А окей ли си мъж да пробва с мъж, примерно? Гаджето, ако е спал с мъж. Имах бившо гадже, което си хванах с мъж. Хванах го на кълъп с друг мъж. Да, бе, да. Е, не, бе, не. Прибирам се вкъщи, аз бях много малка, първата ми сериозна връзка и много той такъв нацепен готин фитнесджия. И се прибирам вкъщи малко по-рано и го фащам с друг мъж, но всичкото отгоре той беше пасивен. Демек. От двойно кофти, да. И то едно е да хванеш мъжицата жена, съвсем различно е да хванеш... Да бе, то не знаеш как да реагираш. Да, и аз така съм... Може би за първи път в живота ми замълчах. Няма какво да кажа. А то ми беше голяма любов, между другото и до ден днес сме в добри взаимоотношения. Като е бил с тебе, не е ли искал някой пръстче да се вкара вътре? Не, никога. Супер мъж. Нямаше никакъв червен флаг такъв да ми се развея като байряк, да разберат, че той всъщност иска мъже. Не, но след мене той само с мъже има взаимоотношения. Или съм била супер добра, или съм била супер зле. По-скоро супер добра си мисля, че не, че не има кариера, знам, но само да така и аз една интересна история набързо. Един приятел, момичето си го харесва. Той харесва момичето, обаче и дваната ги срам. Тя пък така отворена като нас, нали, може да си говори за всичко. И вика сега това как ще го, не да го печете, викам много обича, викам като свършва, да му пъкнеш, викам два пръста в задника, викам и да го таковаш. И той после ми разправи, вика, аха, да свърша, нали тя му усеща и ми пъха, вика в задника, вика, чак да я забия, вика два шамара, да така. Цирко, ама той много интересни истории. По принцип, аз не знам, мъжете дали обичат да им се чувърка в дубето. Май, някои обичат. Да, ама това не означава, че си гей. Да, да, абсолютно. Да. Аз имах една приятелка. Как... Добре, както да е, гледал съм някакви. Е, тако долката, такова то, направо като съветски багер, не се изправя. Виж какво, по принцип, ерогенната зона на мъжете е вътре, защото вашата простата е точно между... Абе, кефче си е сега. Който да се говори, кефче се. Ето, поне ти си признава. Днес ще направя една кръгова тренировка, нещо, което правя по принцип. Така че отиваме да правим малко бицепс. Кой ти звъни? Да дигна ли телефона? Няма, жена няма как да ми звъни. 28 пропуснати обаждания. Леле, леле, леле. Еми, това е автокъщата с пълна сила. Автокъщата София ден и нощ задължително, ако искате да карате готина кола. Тебе трябва да оборудвам. Следващата кола ще е от нас. Мерцедес. Съм решила, аз по принцип съм обещай, че от нас ден-нощ аутогруп. Обещано, ден-нощ аутогруп. А, така. Ама ще ми направиш стъпка. Е, то на тебе ако не направя, на кой да направя? Според тебе колко вдигам? Ами мисля, че си имаш сила. Е, виж какво бицепс има, вътрешната част, като моята. Знаеш какво правя с най-често? Много е смешно, обаче много обичам да го правя. Ето така. Почвам винаги от тази. Това всъщност за какво е? Това е за предно рамо. Не, това е води тренировка и не знаем кое е за какво е, но тебе много и жените харесват, аз съм сигурен. Ами, за мен е една успешна жена, трябва да харесват и мъжете и жените. Нали? Е, Ивка, ево, винаги съм казал някакът ми казват, тебе много мъжета харесват, много обратните харесват и аз към слушай, едно е жените харесват, друго и мъже. Щом те харесват и мъжете, значи си хай левел. Искам да ти кажа, че всъщност мъжете, които харесват мъже, имат много по-високи критерии, отколкото жените. В Инстаграм постоянно такива гей страници ми шерват снимки и аз са кефя. Ема, ти си, там в крайна сметка. Аз пак казвам, ти си гръцки бог в България. Чак толкова не, ама. Между другото, аз съм наполовина грък, мен баща ми е грък. А ти всъщност в
Миконос ли къде имаше някаква бизнес? Ей, говорим си за обратно и веднага да. Миконос да кажа. Чакай сега. Ти ще ме вкараш в интрига, не? Ти ми каза, че имаш някакъв бизнес в Миконос и имал. Имах, да, имах, наистина имах студио за масажи, които са без освобождаване. Хубаво е да подчерта. Ама и да са, крайна сметка за мен срамна работа няма. Защото чакай, какво професионално захващаме дъмбелите? Така ли професионално се хващат? Не, аз между другото не съм се работил. Аз имах персонал, който работихме, но като цяло рентакар, коли под наем и мотори под наем. После къщи под наем. И да ти кажа, доста добре процъфтява. Коли, мотори и накрая къщи. Ама да, защото моята приятелка тогава беше гъркиня, пък беше дъщеря на кмета. Поздрави на Еван, ако гледа визиото. Тя е гъркиня, ама... Така, малко трицеп сайт, давай. Тук ли ще правим трицеп? Искаш ли аз да ти покажа едно упражнение за трицеп? Айде, покажи ми. Е, това е много готино упражнение. Дупенцето е така назад. Гледай. Ръчката малко нагоре, така. Е, така. Така ли? Да, оп, оп. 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 Айде да ходим да направим един корем, че няма да ни стигне ефирното време. 45 минути ще се занимавам аз с твоя трицеп. Колко сантиметра ти е ръката на тебе? Чакай, мога да премеря. Не мога да го фана. Не можеш да го фаниш? Не мога да ти хвана ръката. Да ти кажа, аз не съм от хората, дето си мерят. Нито килограми, нито ръце. Айде, айде, всички сме си мерили някога нещо. Нали знаеш, че всеки мъж някога през живота си е мерил на работа. И ако някой каже обратното, лъже. Аз съм си я мерил. Ето, няма да питам колко. Ако искаш, мога да кажа. Ами айде кажи. Честно. Честно. Пред Господ казвам, така. Не си измислям. Така. Две двойки. Да, бе. Чакай сега, колко са 22 см? Толкова, вау! А плюс това е селска наденица. Крива селска наденица, ако не сте вижда. Когато съм на диета на ниско въглехидратна, не се шегувам, спада. Много спада. В смисъл и сайза и всичко. Защото като няма мазнина тялото и но винаги са се впечатлявали, никога не съм получавал комплимент, когато правя секс за преса, но за дупе и за наденичка винаги съм получавал комплимент. Да, то сега всеки се хваля, ама сега не може да покажем по-ито. Значи сега 22 см за мен биха били прекалено много. Ама те са си много като цяло и то не е яко, нали, много хора се хвалят с това нещо, но казвам като мъж, много малко хора се окалят. Не е готино, защото първото, което е... Жената е боли. Болия. Второто, което е когато си изморен, да ти слезе толкова много кръв долу, смисъл да го държиш толкова време и примерно спиш един път и искаш още един път, трудно се става. Смисъл кой който да говори и да ми говорят тъпоти. Пък особено 3-4 пъти, аз съм правил много повече, обаче много, и пък чак да ослепя. То си го представи той като една голяма кола, той изразходва много гориво. И ти ако не го зарежеш това гориво, цено да те излъжа, че един резервуар съм минал 4000 км. Като мога да минем само 600. Значи за жените, които те първа ще се запознаят с Крис, заредете се с повече бензин. Айде хом да правим корем. Абе, тука ми е много нагоре, бе, Крис. Намести ми го. Сега ще го наместя. Цял живот. Между другото, знаеш, че бившто ми каже, се казва Кристиан. Коя зодия беше? Стрелец. Е, аз съм Овен. А ти коя зодия, Ивка? Аз съм Везни. Везните сме много останали хора, а между другото, Везни и Овен много си отивали. Виж сега само да ти кажа, не мога да ти го наместя, мога да ти го наместя отзад. Това. Кажи ми ти колко често тренираш корем. Корема почти не го тренирам. Да, бе. И какво правиш за този корем? Нищо, нищо. Той просто ми е такъв. Е, сега имаше прес? Имам, да. Сега ще я покажа. Я дай да видя. Аз мислех на края на тренировката, ама сега тук много жени има. Аз ще се обличам по средата на тренировката. Ехе. Но е, съм дебел, дебел съм в момента. В началото на видеото казах, че не харесвам мъже с преса, ама като се облече, веднага ми стана хубаво. А ти харесваш ли здрави жени? Не, аз харесвам да ги умощавам. Ами в крайна сметка един мъж трябва да бъде доминантен според мен. Да, че... не бе, вижте, ти си ми супер окей. Не е така да си е по-естествено, защото реално, ако е супер твърда като мен и тако се едно спа с мъж, спал съм, в смисъл не с мъж, а с такива жени, да, не е моето, не, честно. Не. И обикновено са много тесни и това пак води до бързо. Тоест, здравите жени са тесни? 90%. Тук е много ме изненада, съм да, бе, ами, как бе тя като такова лишникотрошачка? Отзади, примерно, и тесни, наистина са тесни и примерно води до много бързо свършване. Не знам, сериозно гора. Особено като ти... Ето на 22 см, не знам какво не би да, ти води да. Бързо. Айде малко планк да направим. Айде, да видим кой ще издържи. Ами аз повече от 20 секунди не издържам, дано че да издържиш малко повече. Ти обичаш да правиш планк? Не. Всичко, което е свързано с корема, не ми харесва. А нашия Мишо, знаеш, че държи по 2 минути планка. Стига, бе. Мише, ако гледаш, виж каква реклама ти правя 2 минути. Да. Ама ти знаеш ли, че като правиш секс, изгаряш около 2000-2500 калории. Значи за преса трябва да правите повече любов. Имах една връзка, толкова много секс, че направо ми изляха фибри на задника. Заклинам се. Ако ти кажа колко пъти? Колко пъти? За 24 часа, около 16 пъти. Стига бе, човек, стига бе, то това направо. Не бе, ни, прави ми, хапва ми си, пива ми си, да, после пак. Ти ще знаеш пъти, то е било като Тур де Франс, бе, човек.
Искам само да похваля оператора, че има супер бицепс. А, постоянно говоря на всяко едно видео, гледай го е. Супер бицепс, я дай да пипнем. Ако стана обратен някой път, зато и се заслужава. Много ти е сладък оператора. И аз стигни двоен бицепс, да. Искам да видиш, гледай. Виждал ли си такъв бицепс, честно? Не. Гарантирам ви, приятели, че нашия оператор, ако обърна камерата тако, няма нито един в залата с такъв бицепс. Ако искате и вие такива бицепси, приятели, отдолу оставяме страницата, която може да не пишете, да свържете хранителни режими, тренировъчни програми, абсолютно всякакви индивидуални съвети. Така че имате нужда, долу под клипа, виждате линка и чакаме да се свържете с нас. На колко си години? Маля, на 20 години. Ти от колко годишен тренираш? О, аз тренирам от 13 годишен. Преди това тренирах борба и след това вече фитнес. Нека да поклякаме малко. Въпреки че я да ти ведам. Дупито ми, я само ми фани, го само фани. Искам само да фани. Това праскупка е. Искам да кажа, че е, не мога да сляпам аз мушка дупа, много ми харесва. Значи аз правя следните клекове, Крис. Имам си по принцип дупа, както виждаш. Де, каква дупа раве, направо е топ. Както виждате си имам дупа и си правя ето такъв тип клек, дай, който е с не чак толкова широк разкрач. Цак. И почвам. Аз всяка сутрин си правя клекове. Той трябва после оператора и отзади да ни снима дупитата. И хората да напишат в коментарите, че дупа е по-хубаво. Е, със сигурност твоето. Абе, вижте ако. Зависи каква аудитория те гледа. Другото, което много обичам да правя, че е само да не снимаме момичето. Ето това нещо за... То пак е за дупе. То може и вкъщи да се го правят момичетата. Така че ето това. Е, това е много красиво. Аз не знам сега тренирали ми са. Ти разграваш ли преди секс? Не, как да разгряваме? Та и така. И чакаме, то какъв е този секс? При мен всичко става спонтанно. Спонтанно ли? Аз мога по график. Един-два пъти семейство. А я кажи къде, така най, ама най на такова място си го правя. На паркинг на супермаркет през деня. И на лифта на Боровец. Ето там на лифта на Боровец. На лифта на Боровец, кажи кой не е правил там. Да. Моята най-интересна на Миконос, обаче аз бях по-малък, нали, той на пиано всеки е правил глупости. На един паметник сутринта в 11 часа, той един фар се казва много красив и се правим каквото се правим. И по едно време се изсипва автобуса с китайци туристи. И аз съм се фан, бам, бам, бам. И тя вика, не, спри, викам, няма никакво спиране. Тя колко шантъв съм бил, добре, че не бях известен тогава, защото, значи, те си снимат, те не са виждали, че ти направят так, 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 так. Екскурзоводите ги дърпат, едно друго, викам, бе, няма какво да се справим. И в крайна сметка целият автобус се премие, смята какъв простак, сериозно. Ама не, аз тогава, защото по-малък към не ми пука. Човек като е влюбен. Наистина, човек като е влюбен, прави страшни работи. Пък с една друга имам и сме в тях, така къща, нормална, нормална къща. И баща и там нещо прави отстрани, а ние сме. Снимаш ли? А, това не е, това не е. Колега, като ме го индийска клапа. Ето сега за здрав кръст и за мъжете да могат да дигат, нали, да държат, не да... Да могат да дигат компотите. Компотите, земляната, ето. Това ти е хем за корена, хем за кръста. Много хубаво упражнение. Ако си много як, може и така. Виж ме къв съм як, як, виж ме къв съм як. Ти ще имаш много парче скоро. Да. Ти имаш ли сега пусна? Овен. Между другото, то се хареса от хората, аз не очаквах. Защото аз си ги правя за кеф, никъде аз и при тебе казах, че... Да, наистина. Между другото, когато правиш нещо за кеф, също... Става много добре. Ти ходиш и по-участие сега. От време на време ма викат ме извъгла са някой да ме извика хоря си. Даже и сега на предизборни имам. Ти занимаваш с политика? Не, никога не искам такива чая, аз не мога. С 2-3 неща максимум, не мога повече. Аз не мога да се представя ти да влезеш в политиката. И аз не мога да се представя. Ако си в политиката, ще си министър на веселието. Айде да правим малко машини. Аз между другото не обичам да правя екстензии, се наричаха, нали? Тези, които са за предно бедро, защото аз по принцип си имам, затова правя само за задно. Ето, виж как ги знам, а? Това за задно ли е, бе? То аз не го знам. Харесваш мъже с дълги коси или с къси? Как да са? Много обичам с дълги коси. И аз виждам и дълга. Я? Той пуснал кадриците. Ама не, тебе ти отива повече дълга. Да, аз много обичам все роща в такъв. Ти много често сменяш косата. Суетен ли си? Той има ли нещо време някой да не е суетен? Но да така, колкото по-голям ставам, толкова по-не суетен. Ставам, но съм суетен. И той ти? Аз не много, аз по-малко от тебе. По-малко от мен, как ме веднага ме квалифицира? Да. Ние се познаваме от отдавна с Крис. Ние само изглеждаме, че не се познаваме. Ние се познаваме покрай Мишо, покрай нашата работа. Да, хапваме си, обядваме си. Толкова много дискотеки сме правили заедно. Направихме заедно бедро, ти няма да направиш нещо. Ще направи, аз с тебе тук. Само седиш и ми гледаш, стигна ми гледаш. Какво да гледам тя? Ивка много гореща, много готина. Те се избиват сигурно за тебе много. Глупости. Искам да ти кажа, че от тук от 7-8 месеца имам човек, който така по-сериозно. Ама пък не е в София. Какво мислиш за връзките от разстояние? Аз съм против.
И аз съм против. Няма как да стане. Ти представяш, си лягаш си вечерта и ти се прави секс, а човека ти е на 300 км от тебе. Ими ще си мастурбираш? Да, аз имам играчки, всякакви работи, ама... Имаш, нали обичаш? Естествено. И аз обичам. Обича да използваш играчки? Да, много, много, много обичам. И бях продавал една кола и вътре, защото местих някакви багажи и бях сложил един черен сак с играчки там. И вътре вибраторчета, какво се сетиш? Всяки пеперутки. И човека ми звъни и вика, Крис, много ми неудобно, вика, ама забрал си, вика, една труба и детето намерило, вика, едната играчка, вика, и аз вика в огледалото, гледам, вика, си играе, вика, викам, човек, извинявай, какво да направя? Значи тук нататък, ако видите Крис с черен сак. Значи е ходил някъде на поръчка. Обичам много играчките, то си е забавление, не съм консервативен в тия неща. Много от мъжете казват, че не обичат играчки. Що? Ами, защото не иска да се чувстват лесно заменими, а пък тя, играчката, тя не може да ви замени. А добре, а какво така най-много те впечатлява в един мъж? Погледа. Наистина, ако ме гледа така с едно на... На секиш? На страст, ще да кажа, ама мале, да. Не знам как някой ще обзапти, ще си направи ураган. Тук трябва да е много комплексен човек, трябва да е красив, трябва да е висок, трябва да има хубави очи, хубав поглед, хубава коса дълга, много важно да бачка, да е оформено тялото, да няма преса, ама и да има преса, когато тя поиска да има преса. Ти ме изкара супер критична. Не е критична. Тя е със супер добро сърце. Тя може да се прави, аз съм сигурен, че с правилния подход, усмивката и това може да отключи всяка една врата. Абсолютно е така. Сега какво правим? Тук свършихме. 4 серии направихме. 4 по 10, аз правя или 10 или 15 повторения. Вече финални упражнения някакви. Плайс не правя, тренирам въобще гърди. Е, те с тия гърди, какво не тренирам? Тренирам гърди. Между другото, наистина много хубави гърди. Наистина. Много добре знаеш къде се направи. При най-добрия доктор. Предната ми приятелка, където бяха. И тя си ги е правила там, така че ще се бъде. Да, там. Имаме идентични. Само да изчакаме малкия бук и след това смени. Ево, между другото на хората, че тренират, не знам дали забеляваш напоследък, че яко се пълнят залите. Ама наш кон има кеф, че всеки прави това, защото трябва да го прави. Пак има примерно тенис, клош, има толкова интересни спортове, където са по-малко популярни, да, по-малко хора ходят. А те всички е бой, бой, фитнес. Не че е лошо. Ама фитнес е най-лесно ли е според тебе? Зависи как го гледаш. Ако гледаш професионално и като цял бодибилдинг е много труден спорт. Може би един от най-трудните, защото е супер индивидуален. Там трябва да вземаш решенията, какво ще идеш, колко ще тренираш, всяка такива работа. Фащаш и дърпаш. Знам бе, айде сега. Ти пък ептен е такова. Крака обичаш да тренираш? Да, много са ми хубави краката. Аз знам, че са ти хубави, ама искам после да ми се съблечеш по боксер. Ще се съблека и там в словето, без смисъл, виж. Виж. Заради нея съм си ги сложил. Аз си знаех. Аз между другото днес съм с червено бело заради тебе. Ние пак си паснахме. Да, искаш да ти покажа? Ами тук не дейчи, ще се изпотрепят всичките. Само да не кажеш, че аз не съм сложила нищо за тебе. Чакай. Я чакайте. Ето. Йес. Ние сте се бухме, показахме си белото. Каква тренировка направихме ние, човек? Дай аз да направя една. Ти се направи три, дай аз да направя една. Айде направи. Колкото килограма ми кажеш, толкова ще дигна. Само единствено заради тебе. 30. Ето 30 кг ли са? Добре, айде, аз ще ти го напъхам да видиш. 50 слагам. Малко са. Малко са ти 50. Почваш много да ме впечатляваш. Давай, колкото искаш, толкова служи. 75 слагам. Дай още ден. Батко е як. Дай додолу, айде. Целия вътре. 95. И сега, ако не го дигнеш, стане батита шак. Айде да видим. Ехе. Това се едно са 4 кати с кисело зле. Обещал си ми нещо. Като за края на видеото съм обещал да покажа, че някакви момчета ми дават, но нищо, то не е засрам. Искам да приключиш ми. Ето. Как ще е засрам? Може ли да пикна? Мале. Ти имаш пръстец, Господ ти я дава на тебе. Давал. Както разбрахме вече навсякъде. Ами това беше от нас. Много благодаря на Ивка, наистина. Аз ти благодаря, супер. Най-готина. Те цяла България следва, ама все пак винаги има един, който не е чул, не е видял, не е разбрал. Под видеото ви оставяме цялата информация, Instagram, Facebook, TikTok и какво ли още не. Без OnlyFans в момента нямам. А имало ли си? Никога не съм имала. Няма и да имам. Няма и да има OnlyFans, и аз няма да имам. И моите неща оставям тук. Коментирайте дали ви е харесало видеото, кой искате да ни гостува, какви видеа да правим. Но е така, ти по-добре ги разбираш. Аз мога да ти кажа кой искам да ти гостува. Коцът. Ами коцът ти си наред, така че да се готви Константин. Цунки гунки!